The Little Gym е най-старата в света програма за ранно детско развитие на базата на гимнастика и чрез много забавление и музика. Тя е създадена в Штатите през 1976 година, 1976 година от Робин Уес, който имал огромното желание да съчетае именно тези неща. Той е бил наясно с това, че движението помага на децата от най-ранна детска възраст да се развиват интелектуално, не само физически, емоционално и социални умения дори да придобиват по този начин. Самия той е бил и гимнастик, така че гимнастиката се е получила, се е появила като основната форма, чрез която това се случва. Към настоящия момент програмата се предлага на 6 континента и в близо 400 клуба, като навсякъде по света се преподава по един и същи начин, защото е франчайз и самата програма се разработва от компанията Майка, а всъщност всички клубове по света просто я прилагат. Естествено, всички ние минаваме обучение, за да преподаваме както трябва. Всички инструктори са сертифицирани от тази гледна точка. Как дойде в България The Little Gym? Аз дълги години работих в областта на международното наказателно правосъдие. Никаква връзка, естествено, с ранното детско развитие. Освен това, че явно така открих посредством един разговор с приятел-психолог, че всъщност аз винаги съм се стремял явно да помогна света да стане по-добро място. След като работих 15 години приблизително в тази сфера, международно наказателно правосъдие, в един момент просто имах лична необходимост и желание да направя съществена промяна в професионалното си развитие. И естествено времето беше такова, момента беше подходящ да направя тази драстична промяна. Разговорите започнаха отдалече. Аз просто проявих интерес. Моята дъщеря, всъщност, малката ми дъщеря Марта, ходи в The Little Gym в Хага и аз така бях научил въобще за The Little Gym. Чрез този контакт влязах във връзка с The Little Gym. Дълъг процес на така интервюта, бих казал, в които те искаха да разберат повече за мен, за намеренията ми, за предишния ми опит и така нататък, докато в един момент казаха: да, ти си нашия човек, искаме ти да развиваш бранда в България. И оттам насетне влязахме в една рутинна дейност по установяване на франчайза тук. Според мен първата и най-важна причина коментарите, изобщо отзвука да е толкова положителен, е самата програма, качеството на програмата, която ние предлагаме. Както ти споменах, тя се разработва от компанията Майка. Има един цял отдел там, който се грижи за това да класовете ни да отговарят на последните тенденции въобще в ранното детско развитие на базата на научни изследвания общо взето. Това за мен е най-основната причина. Втората причина е действително това, че нашият екип всячески се старае да даде максимално най-доброто най-добрата услуга и най-доброто обслужване на клиентите. Това включва от една страна отношението към децата, което е и част от философията на The Little Gym. Всяко дете е добро и трябва да може да изживее успех. Да знае как се чувства човек, когато е успешен. Другото много важно нещо за тази философия е, че при нас няма конкуренция между децата. Децата не са поставени в съревнование едно с друго. По-скоро програмата е така устроена, изобщо философията, методите на преподаване са такива, че ние поощряваме всеки опит на децата и всяко нещо, което те правят добре, ние им показваме абсолютно недвузначно, че това е добре. Когато нещо не е съвсем добре или примерно изисква допълнителни усилия или да се направи по друг начин, ние отново го правим по един много положителен, топъл начин, казвайки им: хей, следващия път пробвай да го направиш еди как си. И това всъщност създава у децата една увереност, че те могат да се справят и им помага да изградят самочувствие, общо взето, че могат да излязат от всяка ситуация, с която се сблъскват. И според мен това е в основата на това, че на тях много им харесва да идват тук. Те чувстват, че нещата, които правят, ги могат. И не на последно място, това, че при нас всичко е забавление. За всеки урок
стои учебен план, и то сериозно разработен учебен план, по който ние се подготвяме. Инструкторите се подготвят за всеки клас предварително, да преподават уменията както трябва, да бъдат еднакви, независимо от това кой инструктор води дадения клас. Независимо от това, за децата, когато влязат в джима, за тях това е игра. Те въобще не си дават сметка колко много всъщност учат, докато си играят, според тях. И ако мога така да обобщя, смятам, че това са причините на хората, които идват при нас, да им харесва и да са доволни. Те виждат смисъла, виждат ефекта, който Little Gym има върху децата им. И отделно това се чувстват у дома си, при нас в клуба, поради отношението, което имаме към тях. Чрез заниманията, които в основата си са гимнастически занимания, ние всъщност помагаме на децата да развиват и да доизграждат умения в три посоки, три направления. Едното е чисто физическото, разбира се, гимнастическите умения, двигателна култура, включително фината моторика. Другото е умственото развитие, подпомагаме, особено при по-малките деца, чрез употребата на цветове, на ритмика, на различни уреди, които използваме, подпомагаме, стимулираме умственото им развитие, включително това, че част от музиката, която ползваме, е на английски език, и всъщност децата могат да направят директна връзка между това, което чуват от глас, който не виждат, и дадено умение, което инструктора им показва. Т.е. те правят директна връзка между дума или понятие на английски и движението, в което то се изразява. Това също стимулира мозъка. И третия вид умения са социалните умения, които са работа в група, да кажем, съобразяване с другите, изчакване на реда, търпение, да работят заедно, да си помагат един на друг. И пак повтарям, без да се конкурират, което е много нехарактерно за спортните дейности въобще. Когато участваш в даден спорт, обикновено го правиш, за да си най-добрия, да спечелиш. Докато тук това не е така. Ние просто искаме децата да бъдат по-добра версия на себе си от предния си опит.